Кога ти започна да се обръщаш към здравословното хранене, осъзнатото хранене и винаги ли си се хранила по начина, по който сега се храниш? Аз имах друг проблем с храненето и той беше всъщност с това да не се храня до момента, до който аз се сблъсках с едно много неприятно нещо, наречено анорексия. Моите проблеми с храненето започнаха още когато бях много малка, може би 4-ти клас, с едно изказване стартира на една майка на мой съученик тогава. Направи коментар по повод на моята фигура тогава в онзи момент. И на мен това ми направи много сериозно впечатление. И сякаш от тогава ми започнаха проблемите и изобщо казуса с храната. И това нещо продължи до студентка, докато станах. Аз разбрах, че имам проблем с храненето, когато се озовах в болница, 37 килограма. И колко време продължи периода на вече възстановяване? Значи колкото години ми бяха нужни да се вкарам в това нещо, толкова години ми бяха нужни да се изкарам.